Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа берендецко хоро от Шопска област. Такто в размер 7/8. Състои се от 16 такта. В първите 9 вървим по права линия в посока на хорото и обратно. И в следващите 7 вървим към центъра на хорото. Започваме с чукче на ляв и петичка с десен в първите 2 такта. Раз, два, три. Раз, два, три. Някои го определят като спусък, но спусъкът идва отгоре и не докосва земята, а това е петичка. Раз, два, три, два, два, три. Една ръченична, 3, 2, 3. Четвърти такт е подскок с десен, ляв и хлопка с десен. 4, 2, 3. Пети такт е прескок, прескок, совалка и с нея се обръщам към центъра на хорото. Изиграем до тук. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2, 3. Сега ще изиграя 2 играловки наляво, кръстосан ход с подскок, 2 подскока на десен и кръстоска на десен зад ляв и пред ляв. Раз, два, три, два, два, три. Да изиграем само 5, 6 и 7 такт. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. И така станаха 9 такта. Не, 7. Имаме още 2. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3. 8 и 9 такт са кръстосана в ляво с совалка и след това в дясно. 8, 2, 3, 9, 2, 3. 8, 2, 3, 9, 2, 3. И ляв остава свободен. Изиграваме до тук и продължаваме с другите 7 такта. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3, 9, 2, 3. Сега на 10-11 такт имаме подскок на десен, стъпка с ляв, хлопка с десен и след това огледално с другия крак. Значи, раз, два, три, два, два, три, три, два, три, но този път имаме петичка, набиване, 2 играловки назад, 4, 2, 3, 5, 2, 3. Люш надясно, люш наляво и се обръщаме с втория люш към посока на хорото, пак за да започнем от първи такт. Така, да изиграем тези 7 такта. Бяхме така. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3. Още веднъж. Бяхме с десен. Подскок, хлопка, подскок, хлопка, подскок, петичка, граловки с подскок. Раз, два, три, раз, два, три. И сега цялото. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3, 9, 2, 3, 10, 2, 3, 11, 2, 3, 12, 2, 3, 13, 2, 3, 14, 2, 3, 15, 2, 3, 16, 2, 3. 16, 2. Още веднъж. Раз, два, три, два, два, три, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3, 9, 2, 3, 10, хлопка 11, хлопка 12, петичка, краловки, назад, люш, люш 16. Това е берендецко хоро
Благодаря, че ме гледате. Ще се видим в следващото видео. Понапил ми са Илия, леле, понапил ми са Илия, с тая люта ракия, леле, с това вино цървено, с тая люта ракия, леле, с това вино цървено. Тръгнал Илия, леле, па ми е тръгнал Илия, Калугеровода, иде, леле, невеста да си доведе. Калугеровода, иде, леле, невеста да си доведе. Пременил ми са Илия, леле, пременил ми са Илия, статкови стари повтори, леле, чичови нови църволи. Статкови стари повтори, леле, чичови нови църволи. Pasek manana oro, lele, pasek manana oro, oro todina, levo, lele, Ilija tegli desno, oro todina, levo, lele, Ilija tegli desno. Vamos a esquinare Nico, lele, vamos a esquinare Nico, poturite-mo padnaja, lele, ćemo noze vrzaja, poturite-mo padnaja, lele, ćemo noze vrzaja.